Здравейте всички, аз съм Шоспит и това е поредния най-малко 15 минутен клип. И тук при мен е Мони БГ, която много мрънка. И днес ще играме... What the fuck? Ти си мистерил сървърите, значи. На Skywars. Ето, дори ще ви покажа IP-то. Ако... Не ви се поправя. Така като мен. Сега задължително, че тук така си го оставате. А тук просто пишете някой име. Така. Така тук. Ето Livebot. Какво? Ох, името ми. Да, иска да някой... Ето и супер измисленото. Я е пусаме. TNT! Нула TNT. Окей, патато. Така. Трябва да изиграме минимум поне да стигнем до 15. What the fuck? Аз... Вие чакам малко. Ще пусна тука. Тук тъпче. Какво? Искам да победи. Няма смисъл тук да играме. Защото може да си загубя времето. Skywars! Така. Аз съм същия скин. Не, малко по-готин. Нали готин, а пък... TNT, искам TNT. Дай ми TNT. Не съм VIP. Да, бе, сигурно. Ама сигурен ли си, че не съм VIP, Чао. Добре, пак същото. Хайде, де. И ето маски. Вау. Ама това съм играл. Добре, тук трябва си да го... Чакай малко се. Не знам какво става. Явно днешния епизод, докато разбера какво става, няма да е на Skywars, а ще бъде на нещо друго. Само за последен път ще пробваме да влезем в Skywars. Ако не стане, не знам ако ще играме. Ето защо бе жута на друга версия. Изчакай малко само. Така. Изчакай това. Оправи се. Има ли само така ме пуска? Охо, супер. Аз си съм пълен с дървени мечове. И може да угодня за през земя. Така. Вървам съм. Ама това човек ли бе? Това си изпил някаква пушенка. Да не умреш. Добре, явно не разбрах на колко победителя. Добре, пак това също. Да се не играя. Няма да като не играя. И... Добре, после ще вкача още един клип, който ще е на Build Battle. Ето някакви чулички. Яко. Не, изгледали яко.
Да. Кажи, това как не умреш? Супер. Нещо интересно ми вземах. Някакви други булчета и... Това ще бъде. Най-тъпта моля си взех. Йохо, още една. Как да се така често, бе? Това значи и тук има една. Хей, Охо, каска. Поне имам се спокойно. Който ме бие, поне да знае, че ще има хуи. Не, защо? Ах. Добре. И една последна игра и мисля всичко. И най-сърно ще играя сега един Hunger Games, само да видим. Ще пуснем. Така. Яко скинат стори мода. Няма ли някой join де? Супер гадното. Ще потърся на друг. И... иначе... Ако сервер. Аде, join. Бе. Да, то е... Айде бе. О, бате. Чакай, защо пробвам този. Добре, пусне. Ама... Тук няма бе. Иди. Аз не знам позината тук кой. Ага, ето един. Так. О, един от любимците. Добре, да ми 30 секунди. За съжаление, хора, не мога да скипвам, ама... Малко след като се качи този клип, ще се качи след около 15-20 минути, ще се качи още един клип. Може какво да казвам, до вечера може да съм... не. До вечера може да има още един клип и толкова може да за целия ден. Но иначе... Това съм аз! Мани БГ, как? Да снимам, не мога да играя, защото тук махом. Извинете за прекъсването. Малко говори сега. Просто... че... Обадиха ми сега, никой не знае, че снимам клип. Добре, онзи... той там скин е много тъп. Кому да поготин. Ето за... Вижте като се е навел, веро преди на... нещо като... Крипър ли, не знам какво. Да, той се опита, ето това да направи.
Так. Следващия клип може да е на Build Battle. Build Battle, какви ви говоря? На Battle Cookies. Хайде. Дето, мен ми изтече времето почти. И ако не ми стигна времето, ще ви кажа нали какво победите в следващия клип. Обърни се. Ето там клип. Ето там ме най-харесва. Не е зле. Така. Какво? Съвпадение. Аз този скин си ги имам, където съм си изтеглил. Даже още преди да си изтегля Minecraft Pocket Edition, го имам какво като с Shadow Hex харесвам един и същи герой. Той ми е любим още как разбрах за Соник. Дори преди да разбера за Соник, знаех, че има някакъв такъв черен таралеж. Добре, започваме след 3, 2, 1. Kill Battle! Бе! Умрях и мисля, за съжаление това ще бъде всичко от този клип. Поне видяхте горе